Дай да седнем. Да се видим да му има майка да ви песни и танци, танцури и певци. Ти можеш да пееш една, бе. Пак може да пееш. Няма проблем. Кой да пее, кой... Стефан Йонов и неговите камери песни. Една от тях. Заслушайте си какво Стефан е искал да каже в тези песни. Още сега, ама не ти знам телефона. Намиш? Ей, съм ми горе късъм. Приятелю! Как добре я караш? Сири! Чакай само да изпратя видео. Няма така, сърце, Ваня. Много живеем. Чаше старо вино, стари мой приятел. И дай нататък злото забрани. Аз да обичам чрез него. Много! Аз да обичам и като чрез него. Може да се усетим. Няма значение. Не, не искам.